Какво иска? Не знам. Няма да му вдигам. Досаден е. Може ли? Да. Досаден е синоним на настоятелен. Край. Давай го. Почакай, не ме пришпорвай. Готово. Чао, чао, Лунита. С кого говориш? Не говорех. Хайде. Сега вече ще мога да тренирам без да мисля за изпити и за домашни. И за нищо. Поне до следващите. Има време, не мисли за това. Пак е баща ми. Постави рекорд 20 съобщения. Не иска да забравя за вечерята. Номер 21 ли? Не, сега е мама. Иска да излезем след обед. Какво им става на родителите ти? Не спират да те търсят днес. Не знам наистина. Пак, по-добре да им отговоря. Да, върви. Как мина изпита? Добре, този път ще го взема. Чудесно, радвам се. Да, но исках да те помоля аз да кажа на родителите ми. Разбира се, исках да ти помогна. Знам, че не е лесно за споделяне, а и реших, че си им казала. Но те са добри хора, разбрали са те. Защо скри? Май мислиш за други неща? Какво ти е? Не, бях притеснена за изпита. И защо ме питаш? Не знам. Да не харесваш някого, когато си влюбена, е нормално да си разсеян. Не, никого не харесвам, а и не бих споделила. Защо? Да не криеш нещо? Всичко наред ли е? Да. Май изпитът на Лунита е минал добре. Да я поздравим. Затворих. Хайде. Да. Да вървим. Горката Лунита. Не знае какво я чака. Ще се сбогува с кънките. Сигурна съм. Браво! Още! Страхотна песен. Как се казва? Няма име. А групата? И тя няма. Ти имаш ли? Да, аз съм Флор. Аз съм Симон, а това са Педро. И Нико. Видяхме се вчера. Да, спасихте от падане. Да, добре, че беше там. А сега си тук. Твърде много случайности. Не, аз работя тук. Но ти си нова, не съм те виждал. Братовчетка съм на Матео. Познавате ли го? На гости съм му. Откъде си? От Аржентина, но живея във Франция. Вие всички ли сте от тук? Аз съм мексиканец. Знаех си. Мексико е прекрасно. Обожавам хората и културата там. Наистина ли? А какво правиш тук? Чакам Матео. Ще покара на кънки. Чух ви се да слушах. Имате талант, момчета. И тримата измислихме песента. Ще я представим на състезанието. Събитие, което организира клубът. Искаш ли да дойдеш? Да, с удоволствие. Ако имате нужда от вокал, аз мога